Над Черноморието облачността ще е променлива, ще духа слаб югоизточен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 8 и 14 градуса, на морската вода между 10 и 12. Вълнението на морето – 1 бал. В четвъртък ще преобладава предимно слънчево време, ще духа слаб югоизточен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 8 и 16 градуса, на морската вода между 10 и 12. Вълнението на морето – 1 бал.